Искате ли да живеете в модерна градска къща на цената на апартамент? Днес сме в Елин Пелин, за да ви представя новия комплекс от 44 къщи, разположен на 15 декара със собствен парк. Районът съчетава градска среда с екологично чист начин на живот. Къщите са с 3 или 4 спални и разполагат със собствен двор. Отоплението е с индивидуални газови котлета, а към всяка къща ще има зарядни за електрически коли. Предвидена е професионална поддръжка на комплекса и видеонаблюдение. Централно място в парка ще заема площад с фонтан и места за отдих и спорт. Комплексът е разположен на равно и слънчево място на пътя за село Петково, в близост до центъра на Елин Пелин. Двете магистрали, минаващи през района, предлагат бърз достъп както до София, така и към Централна България. Покупката е без комисион от купувача. Изберете спокойствие и комфорт за вашето семейство и се свържете с мен. Очаквам ви!